Mamá. 3, 2, 1. Pero empiézalo bien, que empieces desde el principio. Любов като на кино. Така нарекох приказката на Дени и Валери. Тяхното голямо приключение, което започна през далечната 2009 година, когато и двамата още бяха деца и виждаха света през розови очила. Дайте 4 лева на намерите! Виж ни сега, ми каза преди няколко дни. Гледа ми в този момент и сърцето ми блести, защото няма нещо по-важно за мен, освен аз и ти. И обещавам аз да съм до теб завинаги. Защото няма по-ценно нещо за мен, когато отворя очи, с усмивка да ме гледаш и да ме шептиш. Добре, че не си само сън ти. Обичам те. Ти амо, ми амор. Благодаря ти, че избра да прекараш живота си заедно с мен. We found love. We found love. We found, but I gotta let it go. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless place. We found love in a hopeless Злото е заразно, доброто също. Muchísimas gracias a todos. Благодаря ви много на всички. ¿Podemos verlo otra vez? Wow. Ha caído hasta el moco. Като приказка на време.